Предаването съдържа продуктово позициониране. Продължаваме от студиото на Делници. При нас сега е господин Настимир Ананиев. Добър вечер. Добър вечер. Добре дошли. Радвам се да ви видя. Благодаря, господин за поканата. Ананиев, да кажа на зрителите, че вие сте председател на политическа партия Волт. Точно така. 200 дни от началото на протестите в София и нещата не се променят. Да, така е. Вчера беше ден 200. Да. Знаете, че до 1 ноември се провеждаха така доста масови протести. След това се реши, че ще има, всеки ще протестира по начин, по който се чувства окей, заради пандемията. Аз, например, съм бил на доста протести след 1 ноември, но не всеки ден. Вчера бях, разбира се, защото може би когато се обявяват такива национални протести, аз приканвам повечето хора да излизат, за да казват своето мнение. Разбира се, всеки преценява дали да носи маска, дали спазва дистанция. Да. Имам предвид на площада, има място за това нещо. Но е важно да има възможност да се изразява гражданската позиция и властта също така да седи на нокти и да знае, че макар, че има малко, може би по-малко хора на самите улици, това не значи, че хората властта не са гневни. Вчера беше притеснена. Имаше 1-2 опита за влизане в Министерския съвет. Да, аз видях, съвет, да. Бях на едното, на това, което беше при вечер напрежението. Бях отзаде в... видях какво се случи всъщност, но въпросът не е в това. Въпросът е, че Борисов не пое отговорност лятото, когато трябваше да хвърли оставка. В момента се вижда какво се случва на база на оставането му в управлението. Има ли смисъл, господин Ананиев, вече от искането на оставка? Няма лошо да си иска оставка, защото в този кабинет има страшно много министри, които всеки от тях има причина, заради която да се отиде. Доколкото чувам, Борисов щял да предложи част от министрите за водачи на листи. И аз чух, между другото, различни неща. Например, коридорна хроника, но все пак е... И чух, че Сачева щяла да води в Добрич. Аз бях водач в Добрич 2017 и там имам доста приятели. И ми се обадих и казаха, че Деница Сачева ще води Добрич. Аз мога да кажа, че Деница Сачева трябва да хвърли оставка. Ето един пример за тотално сгрешена политика от гледна точка на това, че вчера, освен ден 200 на протести, на обяд организирахме един протестен митинг с хора от бранша на ресторантьорите, готвачите, свободните професии. В сряда имат отново протест. В сряда има голям протест на самата асоциация. Тъй като това, което им обещало правителството, изобщо не е реализирано. Това е точно така. Аз съм предприемач. Аз давам работа на 12 човека. Един от моите бизнеси е свързан с едно малко кафене, където работят двама човека. Да. Ние сме го затворили, защото просто няма как да работи поради рестрикциите. И в момента, знаете ли, че в петъка, този петък, кой беше? 21-ви, се получи обезщетението от 24 лева за месец ноември. Получиха хората, които са в това кафене. 24 лева ги получават в края на януари за месец ноември. Ами как тези хора са изкарали празниците? Хиляди българи са в тази ситуация. Оставиха ги абсолютно без никакви мерки. Спомните ли си, ноември Сашка обикаляше всички телевизори и казваше, ние сега ще дадем 24 лева, после ще дадем 75% от дохода. Знаеме, че идват празници. Еми да, оставихте хората по празниците без пари. Сигурно много от тях са изтегли даже бързи кредити, които сега ще трябва да връщат и даже парите, които ще получат, няма да са достатъчни. Затова хората са гневни и са на улицата, искат и нейната оставка, искат оставка и на други хора, които не са си свършили работата, но най-важното са изборите на 4 април. Тогава всички трябва да излезат масово и да гласуват срещу този модел на управление. Непрекъснато говорим за това, че трябва да има масово излизане и винаги се получава точно обратното. Вижте, не знам дали ви направи впечатление, миналата седмица, след като президента обяви датата, в един момент започнаха да излизат всякакви експерти и да казват, трябва да сме затворени до април месец. Да. Значи допреди това беше, до 31-ви ще почва постепенно отваряне. Сега говорят как има вече така намаляване на бройките. Така е. Уж от февруари ще има и леко разхлабване, но според мен за 2-3 седмици ще пуснат разхлабване и след това пак ще затворят. Те искат хората да се страхуват, да не излезат, да гласуват и тогава това ядро, което в момента управлява, там има много хора, които се страхуват. Хора, които са зависими от заплата, от пост,
от различни... Има хора, които са зависими от корупционните модели. Те са просто в корупционен модел и знаят, че ако дойде, има смяна, има един граждански рестарт, тези модели ще бъдат затворени. И тогава тези хора ще останат без своите доходи. И за това тези хора ще гласуват. Това управляващо мнозинство, това да. Статутко, има ядро, което ще гласува. Въпросът е, излезе ли масово да се гласува? Спомните си какво стана на президентските избори, когато Румен Радев беше избран. Излязаха 2 милиона българи и гласуваха. Колкото и да се опитваш да правиш машинации, да. Не можеш да компенсираш масата, която излезе да гласува. Затова аз призовавам всички, излезте и гласувайте, и гласувайте най-вече машинно. През хартията по-лесно могат да ви откраднат гласа, отколкото през машинното гласуване. Добре, какво мислите по въпроса за видеонаблюдението? Аз го подкрепям, защото в закона е изрично казано, че трябва да запазиме тайната на вота. Но видеонаблюдението може да започне в момента, в който свърши изборния ден. Да. В момента, който свърши изборния ден, може да се започне видеонаблюдение да се види по какъв начин се броят бюлетините, по какъв начин се пише протокола. Би трябвало да се разреши на всички застъпници и наблюдатели с техните телефони да могат да снимат този процес. Които после могат да докажат какво става. Да. Разбира се. Изкочи не е необходимо някой... навсякъде да има интернет. И да... Някой от ГЕРБ изкочи и каза, но това за снимане на лицата на членовете на комисията било лични данни. Това са публични лица, през които стотици хора отиват да гласуват. Те са избрали да бъдат в тази публична позиция. Те получават и пари за това. Това не е безплатно. Мисля, че се получава между 80 и 120 лева на хората, членовете на комисията. Когато ти се заплаща, когато има такъв публичен характер, ако не искаш да се снимаш, не бъди член на комисия. Някой друг ще вземе твоето място. Винаги ще има някой, който е съгласен да получи 100 лева на ден. Извинявайте, господин Ананиев. На всеки един от нас образа го има във Фейсбук поне по 100-200 пъти. И изтекаха ни данните в НАП на 5 милиона българи. Ние всичко не се притесняваме от това. Не, но това е на управляващите се опитва да кажат защо не искат да позволят видеонаблюдението. Няма нищо лошо във видеонаблюдението, просто тя ги е страх, че когато има видеонаблюдение, когато има видеокадри, тогава съда по-лесно ще разреши да се отворят и да се преброят на ново бюлетините с вещни лица и заинтересованите страни. В момента това не се позволява. В София, спомните ли се, на Майя Манова, не позволиха да отвори един чувал с бюлетини. А имаше толкова 900 протокола, които беше зачарквано, добавяно. Нейните гласове прехвърлени на Фандъкова. На Фандъкова гласовете прехвърлени. Вижда се как са задраскани. Брутални протоколи. Брутални. И ако има машинно гласуване, тогава няма да има недействителни гласове. Да. Тогава с едно натискане на копчето ще излиза машинния протокол и ще се знае много бързо, какво ще приключи изборния ден. Правим с така наречените мъртви души? До кога ще говорим по този въпрос? Затова ни трябва това масово гласуване, за да може в следващия парламент да има една група от хора, които ще направят един рестарт, които ще изчистят тези мъртви души. Ако трябва да въведем активната регистрация, която много се говори за нея, има различни методи, с които да се подходи и да се реши този проблем. Но ето, сега един от големите проблеми са българите в чужбина. Те няма да могат да гласуват. Министерството на външните работи не прави нищо. Ето на Екатерина Захарева също може да поискаме оставката, защото ще лиши хиляди, милиони български граждани да могат да гласуват. Защо? Не казаха. Поради пандемията отваряме автоматично всички секции в чужбина, на които се гласуваше през 2017. Ако искате нова секция, съберете си заявлението. Но автоматично да отвориме тези, в които имало секции на миналите парламентарни избори и по този начин ще облегчиме българите в чужбина да отидат да гласуват. Защо не приеха гласуване по почтата за чужбина? Айде да кажем, в България не сме готови. Но какво пречи? Ето, аз съм живял в Ирландия, познавам там почтите. Ако ти живееш в някъде отдалечено от Дъблин, където е посолството, по почтата да си пратиш гласуването в деня на изборите пред комисията, която и без това я има в посолството, да се отворят тези гласове, да се проверят, да се сложат в протоколите и по този начин много българи, без да пътуват
до Дъблин, в примера, който аз давам, да могат да гласуват. Това може да се случи навсякъде. Може да се случи в Англия. Между другото, в Англия вече не е в Европейския съюз. Да. Там ще има само 35 секции. А само миналите избори, мисля, че имаше над 40 секции, само в Лондон. Сега даже българите, които са в Англия, там говорим за 200-300 хиляди българи, които са в момента там, те няма да могат да гласуват. Да, но има вероятност по почтата, особено от България, да бъдат предварително попълнени бюлетини от политически фракции, формации. Аз съм сигурен, че ако се съгласат да има гласуване по почтата, има специални механизми, по които може да се гарантира, да се провери. Има засечки. Може да се направи и може да се гарантира. Живееме в 21 век, векът на технологиите, където би трябвало да има електронно, дистанционно гласуване. Изваждаме си с вас телефоните сега. Аз мога да преведа пари, аз мога да направя хиляди транзакции, аз мога с електронния си подпис да подпиша документи за съда. Мога всичко направя, не мога да гласувам. Защо? Защо да не може? Кой се страхува от тези неща? Страхуват се най-вече управляващото мнозинство, защото не забравяйте, че над 2 милиона българи са в чужбина. Тези хора са изгонени от това статутко последните 30 години. Тези хора искат да гласуват. Те биха гласували. Помните ли едно гостуване на Бойко Борисов в посолството в Лондон? Да, какво виждате в огледалото, господин Борисов? Нали? Делян Пеевски ли виждате в огледалото? Да, разбира се, че го помним и това е много... Този въпрос има същата тежест, както имаше тогава, го има и в момента. Но представете си какво ще стане, ако дадеме това електронно гласуване. Ще се окаже, че най-голямата партия е партията на българите в чужбина. Те са повече от хората, които гласуват в България. А и аз мога да ви кажа, че с темпото на липса на политики, демографски и всякакви други, българите в чужбина ще станат повече от българите в България. Така е, може да се окаже, че най-голямата партия е на непартийните българи, които живеят извън границите. Затова ние от Изправи се, партньорската мрежа, в която е ВОЛТ, Изправи се, поискахме мир чужбина. Между другото, когато аз бях народен представител, ние бяхме вкарали такова предложение в Народното събрание. То не беше отразено, но българите в чужбина трябва да имат собствен мир. Те трябва да избират свои представители. Като казахте да избират, как се очертават нещата в ВОЛТ, защото това е европейска партия, с кого ще участвате? Как ще мотивирате хората да гласуват за вас? Това са важни въпроси. Във ВОЛТ, ВОЛТ е част от партньорската мрежа на Изправи се. Там има много инициативни комитети, граждански платформи, граждански организации, граждани и 6 партии. Съвсем наскоро знаете, че отровното трио също се присъединиха към това обединение, което лично за мен е така... дублира протеста от една гледна точка, защото всички формации, които сме вътре, бяхме на протеста. Не сме 100% всички. За съжаление има някои, които липсват. Но за мен това е едно обединение, което хората търсят такова обединение. Те искат да видят знакът на хората, които искат да живеят нормално. Както казвате, ние сме в Европа, трябва да се чувстваме европейци. В момента никой не се чувства европейци. Нито доходите, нито здравеопазване, нито правосъдие ни е европейско. Ето вижте, сега оставиха хората без мерките, не достигнаха до абсолютно никой. И аз мога да ви кажа, че февруари или март ще има икономически гладни бунтове от хора, които просто за тях никой не е помислил. Сега има малко зимнина в къщите на хората. Тя вече отишла, защото представете си, че вие сте в тези... мисля, че са около 300 хиляди като хора, които имам пред като сектор в този сектор са заведенията. Да кажем, че половината по някакъв начин... 30 хиляди заведения са. Да, но говорим за 300 хиляди човека. Тези хора, ако не са получили никакъв доход или минимален декември, декември са празници. Както се казва, искаш да сложиш нещо на масата. Жътвата искаш да подариш декември, нещо. Януари е много тежък месец по принцип за всички, винаги е защото бил, декември са изхарчили много от тази зимнина, както вие казвате. Да, ама ето те сега ги лишават и от 14 февруари едва ли не да отворят заведенията ли, за празника на тази мярка, където бяха Трифон за Резан, да не слагаме да. В тази мярка бяха заделени 50 милиона. Даден е само един. А знаете ли, че... А къде са другите? Това е добър въпрос. Декември месец правителството е разпределило 7 милиарда и 700 милиона. Е разпределил само декември месец. Стандартно декември месец разпределя между 6 и 6,5 милиарда. Защо е разпределило 1,2 милиарда повече и
Как ги сравнявате с тези, този 1 милион, раздаден по 24 лева за месец ноември на хора, които не са, не са работили? Изглежда, че и то очевидно, че правителството се грижи за една малка група от хора, които получават всички бургини, а масата всъщност е оставена в едно неравностойно положение. Добре, в тази ситуация, според вас, господин Ананиев, възможен ли е вариант кабинет Борисов 4? Аз силно се надявам това да не е вариант. Но това зависи много от ще излезат ли хората, пак го повтарям, масово да гласуват. Аз се надявам да не видим повече никакъв кабинет на Борисов и на ГЕРБ. Да не забравяме, че може Борисов да се жертва, за да се запази за президентските избори и да каже, ми ето аз няма да съм премиер. Да кажем, Томислав Дончев ще е премиер или някой друг. Може да го предложи пък на някой коалиционен партньор, с който се опитва да се стисне ръцете, само и само да оцелее до президентските избори. Започва да става интересно. Идва мигът на раздаването на мандати. Изборите идват, между другото, в една много... за пръв път ще се прави кампания в среда на пандемия. До сега знаете как сме свикнали. Концерти, с шатра, с концерт, да отидеш на някой фестивал, да се срещнеш с хората на улицата. Сега хората се страхуват, както се казва, да ти подадат ръка, пък камо ли през маска да се опитваш да им казваш какво ще предлагаш. Ще трябва да се измислят иновации, за да можем по някакъв начин да стигнем масово до избирателите и всъщност медии, като вашата телевизия, която дава възможност на страшно много хора от различни политическа, така, от целия спектър, и от ляво, и от център, и от дясно. Но не всички телевизии са така. Има телевизии, в които, и аз ще кажа, ето нова телевизия. Знаете ли, че има партии, няма да ги изреждам сега, включително и Волт, които, говориме за повече от година, никога не сме канени там. Никога. И защо? Ма това е национална телевизия с представителство. Аз не казвам, че трябва да поканат мен или Волт. Но когато видиш, че за опозиционните извън парламентарни партии по някакъв начин има различно отношение, и тогава се чудят защо по протестите викат на някои медии мисирки и ги гонат, и ги преследват. Еми защото? Затова сме и на 111-то място по свобода на словото. Защото ни трябват медии. И в тази пандемия ще е ключово да има свободни медии, като вашата телевизия. Добре, аз се радвам за това, което казахте за нашата телевизия, но според вас, възможен ли е, тъй като започнах с мандатите, възможен ли е втори мандат на президента Радев, според вас? Аз силно се надявам, че ще има такъв втори мандат, защото виждате, че президента Радев говори на един език с български народ, с българските граждани. 70% подкрепиха протестите. Протестите издригнаха в момента, в който прокуратурата нахлу в президентството. Спонтанно хората излязаха на улицата. Аз по същия начин на 9 юли излязах, защото това е един безпрецедентен акт за последните 30 години. И имайки предвид, че президента Радев не се договори с Борисов. И това се вижда. Борисов е свикнал да се договаря с всеки. Той е свикнал да се договаря, да предложи нещо, да заплаши по някакъв начин, да успее да получи това, което иска. Но не забравяйте, че пилотите са по принцип рискови играчи. Може би е рисково било да скочи в политиката. Да. Но нека да не забравим, че ние избрахме един гражданин за президент. Той беше независим кандидат. Никой не знаеше за него почти. Не, във военните страни го познават, тъй като е генерал. Но той наистина беше гражданин, който стана президент. Но хората от по-малките населени места, те ни го знаеха. И в момента с позициите, които изляза, с проблемите, които ги посочва, той първо, че дразни Борисов, защото той е свикнал от другата страна, и президента Първанов, и президента Плевнелиев бяха съвсем, нали, никога не са посочвали проблемите на ГЕРБ. Сравнявайки ги с тези президенти, аз мисля, че е задължително Радев да вземе втори мандат. Как приемате социологията в днешно време? Честно да ви кажа, аз съм на кантар, защото аз следя социологията страшно много. Всеки, който занимава с политика, с нагласи, когато иска да следи мнението на хората, за да знае какво ги вълнува, аз следя социологическите агенции. За съжаление, в някои от тях виждам поднасянето на информацията в различен стил. Например, защо всички социолози не излезат с един кодекс и не кажат: ние, например, ще представяме всички резултати за партии на база основа само на гласуващите или на база на основа само всички.
Всеки представя информацията по начина, по който иска по някакъв начин да внуши, по някакъв различен начин. Ето аз гледах една социология наскоро, която не е лоша социология, но там ГЕРБ е пак на първо място. И се заинтересувах защо ГЕРБ е пак на първо място в тази социология. Оказа се, че там показват базата само на твърдо гласуващите. Което няма лошо, но човек, който не следи социологията, който не знае какво значи твърдо гласуващите, а твърдо гласуваща с тези ядра, за които ви казах преди малко. С една дума, това ядро е много голямо и затова ние казваме, масово излезте да гласувате, ако излезете, ще ги изметем тези, които бяха сега в Народното събрание. Много ви благодаря. Времето ни изтече, съжалявам. Следващия път искам да поговорим вече за начините, методите, които ще провокират хората да гласуват. И нашите политики. Да. Най-вече да гласуват за вас и коалицията, която ще направите в следващите избори. Да ви пожелая успех. Благодаря. Благодаря ви, господин Ананиев, Настимир Ананиев, лидер на политическа партия ВОЛТ, бе гост на днешното ни издание.